Кошай върти се. Така се чувствам, може да послушам. Да. А видиш какво да ближи, знаеш, не ближи после. Това вече е гръзни. How do you want it? Казала съм ти Ама не Никола. се броя някакви. Ля, я мръдне там един е взема в главницата. Бошо, я скача отгоре на Елева. Да я направиш като Скарфейс. Искай да изключим, да. Той се чули къде по-напред да гледа Грукия. Ай, скача! Не съм го звуком съместно. Ау! Тази програма е явно нормална. Има... Явно, че остана. Ще едно време ще си някак ще поседлее, нека сега не смула. Нещо май му се иска на Гош. Разкнете просто, ма. Разбирам му, бе. То се по-хубаво слуша. Челен пука. Ай, какво иде? Не, то съм уникален простак. Да, то котка, кой искаш. Да е умно ли? Махай се от тук! Абе, да се... Дай му една цигара да дъвче. Сега ще скочи отгоре, да знаеш. А не, хамстера ги ядеш. Да, хамстера ги ядеш. Не, бе! Отказвам ми в край време. Я му дай чаш. Да пана, да. Дай му Гошо втори. А те да е помриш Ето вече само като види чаша бяга онен тачин и скаран ги, го чак грени твърджа.